всички, аз съм GameOwner и днес ще направя giveaway. Giveaway ще бъде на Minecraft Premium аккаунт и ще го изтегля с сайта Random.bg. Ще го събера, когато направя около 10-20 абоната, или т.е. след някъде една седмица някъде. Как да участвате? Лайквате клипа, абонирате се за мене и пишете коментар, запис. Задължително пишете коментара, запис, сабскрайбвате и лайквате. Ще проверявам всеки който като изтегля печелившия, ще го проверя дали е лайкнал и сабскрайбнал. Ако не е, ще тегля някой друг. И с този Minecraft Premium аккаунт може би да си отключите премиум аккаунта, в който може да влезете в различни премиум сервери, които са изключително яки. Също може да сменяте скиновете, каквито искате да бъдете. Много неща може да направите. И да, абонирате се, лайквате клипа и пишете коментар, запис. Това е единственото, което трябва да направите. Както казах, ще го изтегля, като събера 10-20 абоната. Или след една седмица. И да, това беше от мене. Очаквайте следващия епизод, в който ще направя giveaway-а. Тоест, може да не е баш следващия, но след някъде седмица. И да.